Кажи ми, каква е твоята цел в случая? В случая целта е съвсем малко да вдигнем мускулната маса и най-вече да направим малко по-широки рамене, в смисъл малко по-широка рамка, но по-скоро настрани, отколкото сериозен обем. Защо ти е необходима тази мускулна маса в случая? Един филм ще снимам май месец, където героя ми е нещо като спортист, в смисъл, че занимава се доста със спорт, като по-малък е бил по-пълен и след това обаче с годините почна да тренира повече. Идеята е, че трябва да изглежда спортно, да не изглежда като културист, да не изглежда прекалено леко, по-скоро изчистено, в добра форма и така. Да, разбирам. Да. Така, започваме с въвеждане на килограмите. Какво е теглото ти в момента? 71 кг горе-долу. 71 кг. Възраст? 37. 37. Височина? 1,84. Кажи ми храни, които не обичаш. Тоест идеята е, за да не ги включвам в хранителния план. Да, значи храни, които не обичам, лук не обичам пресен много да има включен, макар че това като допълнение, като такова. Говорим за тези храни, които са богати на белтъчини най-вече. Това са всички видове меса, яйца, извара, млечни продукти. С тези неща нямам проблем, с месата, с яйцата, с варата, в тия работи нямам проблем. Така, кажи ми какво представлява едно твое хранене до момента. Тоест, днес какво си ял до сега? Не само съм закусвал, значи проблемът е, че аз сутрин пия кафе с мляко така? И захар, така че пил съм кафе и след това ядох 3 яйца бъркани с 3 препъчени фили, краставици и малко сирене. Да разбирам, че до сега си направил само едно хранене. До сега само едно, ако не броим кафето с мляко и захар сутринта. Не го броим. Значи реално едно хранене. Храненето включваше колко... Тоест можеш ли да ми кажеш колко белтъчини включваше? Ти можеш ли да си ги сметнеш? Не. Често казвам, никога не съм смятал белтъчини. Така, за да повишим мускулната маса, трябва да приемаме минимум 2 грама белтъчини на килограм телесно тегло. Как ги мериме белтъчините? Едно яйце, едно яйце, нормално яйце, средно голямо, съдържа около 7 грама белтъчини. Тоест, ти си 71 кг, не искаме да вдигнем мускулната маса, умножено по 2, това е минимум, но е хубаво да бъде 2 грама, дори 3 грама е идеалният вариант. Съкачване на мускулна грама. И какво се получава? Тоест 71 по 3. Разделя се целият този резултат, който се получи на 6-7 хранения за деня. Айде, 6 мога да се изпълня точно взето. Минимум 5. Трябва да се изпълнят. И така се получава едно хранене на всеки 3 часа и половина. 3 часа и половина. Добре. Така, едно, че се забърза метаболизма. Едно, че тялото не изпада в такъв един хипогликемичен шок, да го кажем, в смисъл такъв, че има постоянен приток на хранителни вещества в кръвта на всеки 3 часа. Предпазваме го от катаболно състояние, т.е. тогава е хубаво, че гориш мазнини, ама гориш и белтъчини, т.е. тялото гори белтъчини, въглехидрати и мазнини. По време на тренировката се получават микроразкъсване на мускулни влакънца, т.е. тогава мускула не расте, тогава го увреждаме. Да. По време на почивката, благодарение на белтъчините, мускулът става по-голям и по-силен. Т.е. тези микроразкъсване на мускулни влакънца зарастват и така влакъното става по-дебело и по-силно, което е дълъг процес. Т.е. мускулна маса се прави много по-трудно в сравнение с горенето на мазнини. Мазнини лесно се свалят. Дигаш калориите, тича по цял ден мазнини, ще ги загуби за едно време. Обаче мускулна маса трудно да се прави. Но така че поне тоталният минимум е 3 месеца поне, да ги има, за да има някаква Моята идея обаче, проблем е, че няма много време примерно да качваме и после да изчистваме. По-скоро идеята е да качваме чисто, много леко. Именно поради тази причина въглехидратите, които ще са включени, ще бъдат в такива граници, че да не се получава омазняване. Да. Тоест храненето ще ти бъде като за релеф, а тренировката ще бъде като за обем, т.е. за мускулна маса. И това е комбинацията, която качваш и чисто, и правиш обем, верно, че става малко по-бавно, но пък другия вариант, който обикновено се практикува с многото въглехидрати, тогава качваш, ставаш обемен, но
ставаш и мазен. И след това ти трябва да ги сваляш тези мазнини и процедурата става много широка. Знам го това и наистина предпочитах този вариант, който ти предложи, защото реално погледнато просто искам малко по-добри очертания и една идея малко по-изпъкнали мускули. Да. Това е до голяма степен. Малко повече. Разбрах. Имаш ли здравословни проблеми? Не. Брой тренировки седмично, колко пъти имаш възможност да тренираш на седмица? Значи в фитнеса тук... За фитнеса говорим за силата тренировка. 3 до 4 макс. Но... Със сигурност са 3. Тоест... Със сигурност са 3. Добре. През останалото време можеш да си правиш кардио, т.е. тичане, крос, такива неща, навън да кажем. Да, ами аз правя кикбокс, ходя на кикбокс 2-3 пъти седмицата, ако мога. Като тичам сутрин с кучето и принципно правя лостове, но не знам сега при това положение дали да продължавам да ги правя. Не, изключи ги. Добре. Но тичане е окей в случая. Да, тичане няма проблем, защото там няма такова натоварване, като когато тренираме за мускулна маса, т.е. в дълбочина. Като вече като правиш набиранията, там пак се става до отказ и всъщност спираме възстановяването. Да кажем, тренирали сме тук за гръб, ти правиш там набирания, където участват и бицепсите и по този начин мускулатурата не може да се възстанови добре. Не, тя просто тоест тя е стресирана, нали, получиш си те микроразкъсване на мускулни влакънца, обаче ти отиваш и пак давай. Така че не е в никакъв случай за препоръчване, особено когато се тренира с цел обем. Ако се тренира за релеф, окей, там няма такова натоварване в дълбочина. Защото разликата между тренировката за обем и за релеф е в повторенията. Тоест и в двата случая ти гориш мазнини, обаче когато тренираш за релеф, тогава се смята, че ти не желаеш обем, просто желаеш да ти оформя на мускулатурата, не желаеш да има обем. И се правят повече повторения със съответната тежест, нали, което става съответния брой повторения. Тук повторенията са по-малко, но и те мускулна маса. Така, цел е за постигане, намаляване на мазнините и повишаване на мускулната маса. Така. Спазвал ли си от сега някакъв хранителен план системно? По принцип да, но как да кажа, не прекалено стрикно, така да се изразя. И какво представляваше той? Ами... Чакай сега да помисля точно какво сега. Ял съм примерно хранителен план да ям в прозорец. Какво искам да кажа? Това сигурно... В прозорец това след тренировката ли което е? Не, прозорец говоря примерно от 10 до 6. От 10 до 6 и ядеш? Ям. Така. А през останалото време не ям. И колко пъти си ял от 10 до 6? Примерно по 3 пъти. 3 пъти. А какви храни? Пилешко, рис, яйца, да ни позволявал съм си някакви сладки работи и понякога съм правил cheat day. Да, но се хранил 3 пъти. Да. Тоест се хранил реално погледнато, като повечето хора, които дори не спортуват, те се хранят обикновено 2-3 пъти, което не е този вариант, който поддържа, нали, спортиста, който иска да качва маса и така. А през този период тренирал ли си? Да. Как се чувстваш след първата тренировка?
Ами, много добре, преоцених някои неща, усетих много по-сериозно натоварване, отколкото отдавна не съм усещал, защото малко бях влязъл в някаква рутина на да си хода на мостове, да ходя време на фитнес, нали, кикбоксът е ясен, там е различно, но така или иначе това е различен вид натоварване, но относно мускулите, очевидно просто сега усетих колко много се пазя в последно време на тренировки, колко така не си дам достатъчно зор. Нали, сега с няколкото упражнения, които направихме с тези тежести и с това, че правихме до откат, усетих много по-сериозно натоварване, отколкото по принцип, когато тренирам. Добре, и ти първо ще го усетите между другото. Да, ето, това е идеята. Тренировките ще бъдат на макс, защото имаме и 3 месеца, пак ти си имаш опит, т.е. не започваме те първо от сега. Да, аз пак казвам, нали, случай... И за това, в смисъл, тръгваме на макс, за това тръгваме на макс. Не правя някакви илюзии, нямам някакви нереални цели, примерно след 3 месеца да ставам двойни и така нататък. Искам просто малко подобрение. Да, разбирам, става просто, че тръгваме на макс, понеже нали, ти ми каза, че имаш, т.е. има си опита, т.е. има си основата, не е сега да влизаш за първи път в фитнес зал, за първи път да хващаш някакво упражнение. Има си основата и затова си тръгваме на макс, т.е. не тръгваме постепенно. Да, това ми беше. Просто че, нали, с свободните тежести, с нали, тези упражнения, които ти ги показваш, от известно време не съм ги правил, но реално погледнато аз съм ги тренирал, така че... А тренирал ли си преди с тренировъчен партньор? Тренирал съм, но отдавна, това е проблем. Да, ясно. Да, това е голям проблем. Да. Добре, Ники, благодаря. Започваме следващия път. Сме в четвъртък. Да, четвъртък от 16 часа.